Čekaj. Čekam, ne. Ajde, kažite koja. Ajde. Možete. Tak. Znači, snimamo. Veka ima 4, veka 3 minuti celevi. Uživajte, te jaraplančite. Ajde, kaj si zadnje. Da. Da, ne domaja se mene pesta. Slušaj. Мирмбе! Снимай музиката снимай. Циганите снимай. Що снимам, кой ги снимам? Снима така атмосферата при нас. Да, може не ли тук се Вода се. Али, всеко ово него може, не добре. Да, брате. Ово е неосетливо чувство. Това става трага. Аджи дома се вна. Ако беше това, че дам те ти си брат. Нема. Какво си братка да ми види? Що? Какво викаш да ми види братка? Що? След като думаш ти какво викаш, какво рече? Та думата, речета. Речета, Не бе, оно кажи го. Севна. Севна. Не бе севна. Не рад, какво беше? Сгодя. Сгодя. Неле, сгодя. Нели, последна минута сега снимам. Така ли? Да, уше 50 некоя секунда. Али сето ово се случува по православния празник Света Богородица. Да. Нашата прекрасна, хубава и неодолива рекичка, koja се вика Брегалница. Ветислав Илич. Със задоволство. 30 секунди последни, нели? Всека секунда изкористуваме во нашето посебно задоволство. Да. Така, най-малко нека ме фане, нели, на края. Нели, айде, фане. Уше 10 секунди има там, колко е? Фани го, три пръста, фани го и вепаро. И на край, редия тонко го снимател. Я шком на речи.